Здравейте! Днес отново гостуваме на финансова къща Сомони. Много от вас заявиха интереса си към темата за здравното застраховане и това е нормално, защото всеки от нас иска да има сигурност за своето здраве, за най-ценното, което има. Какво представлява здравната застраховка и кои са нейните предимства, какви рискове покрива? Това са само част от въпросите, по които днес ще разискваме с госпожа Деляна Колева, управител на Сомони Брокер Инс. Здравейте, госпожа Колева. Здравейте. Да започнем от там. Какво представлява здравната застраховка и какви рискове покрива тя? Най-общо казано, здравните застраховки надграждат здравната каса. Тоест покритията, които хората получават по здравна каса, си ги използват оттам, а здравната застраховка им дава и нещо повече. Като примери за покрития мога да дам няколко, но те са в зависимост от това какви нужди има клиента, как се изключва полицата. Като пример мога да дам извънболнично лечение. Това са всички прегледи към специалисти, изследвания, които са назначени от лекари и други, могат да бъдат използвани през полицата, през здравната застраховка в случая. Другия вариант е да се добави болнично лечение, т.е. всякакви изследвания и услуги, които налагат болничен престой. И вече има допълнителни покрития, като разходи за закупуване на лекарства, като дентални услуги и други. Тоест всичко, което надгражда това, което не се полага от здравната каса, можем да го получим. Точно така, но вече зависи клиентът какво ще избере, какви предпочитания ще има, кои пакети ще комбинира, защото е възможно да не избере всички тях. Тоест имаме възможност за избор, за различни пакети, в зависимост от нашето здраве, от нашата готовност и намерение да ползваме някаква здравна услуга. Точно така. Всяка компания има задължителен пакет, който трябва да се сключи. Оттам нататък вече всичко е избираемо. Кой може да сключи здравна застраховка и при кого тя е особено полезна? Всеки може да сключи такава застраховка. Полезна е за хората, които искат да имат спокойствието, че могат да ползват всякакви услуги, без да се притесняват, че, да кажем, не могат в този момент да си ги позволят или може да им се наложи нещо по-скъпо, което няма как, на този етап от живота си да платят. Много е полезна за фирмите, защото там се изключват групови полици и те са в полза на служителите. Всеки един служител има такава застраховка до момента, в който работи във фирмата. И ако се наложи да използва някаква услуга, просто може да го направи. Така те усещат една сигурност, едно спокойствие и много сериозна социална придобивка. Има ли вече доста фирми, които прибягват до такива застрахователни услуги за своите служители и какво всъщност печелят самите работодатели от това? Има много фирми. Както казах, това е много добра социална придобивка. Има също така фирми, които са с по-специфични кадри, с по-специфична насоченост, които търсят да дадат на служителите си и нещо повече. Най-често се прави от работодатели, които искат да се погрижат съответно за своите служители. Ползите за тях, освен всичко изброено, са, че до 60 лева на месец на служител могат да си приспаднат след това от облагаемата печалба. Съответно, самите служители са доволни, защото имат комфорта и спокойствието, че могат да използват тази полица. И така, това, което също е важно за работодателите, в случай, че човек напусне, неговата застраховка отпада и ако дойде някой на негово място, той встъпва в застраховката. Тоест, докато работиш в конкретната фирма, имаш застраховка. Това е много интересен момент. Ако не работиш, нямаш. Да. Това са наистина предимства и данъчно облекчение, нали? Става въпрос за това. Да. До 60 лева на месец на човек могат да се приспаднат от данъчната печалба. Сега има един въпрос, който много вълнува хората и то е има ли право застрахователя да откаже плащане по определен пакет и в какви случаи, какво трябва да направи съответният човек в такива случаи? При сключването на всяка застраховка хората получават списък с покрити рискове. Там пише всичко, което може да се използва. В случай, че човек заведе претенция по риск, който не присъства в този списък, застрахователя има право да откаже, защото не е покрит в случая по полицата. Случва се също така да имаме откази тогава, когато хората не са събрали всички изискуеми документи. Има списък с документи, които трябва да се изпратят. Тоест при всяко ползване на определена услуга ти трябва да изпратиш
определен брой документи. Точно така, но това е в случай, че се използва на принципа на възстановяване на разходи. Може би това трябва да обясним. Застраховката се използва по два начина. На абонаментен принцип и на принцип на възстановяване на разходи. Когато е на абонаментен принцип, тогава човекът може да влезе в сайта на застрахователя, да види с кои клиники или с кои лекари работи самия застраховател, да отиде там, да използва услуга и да даде здравната си карта, която е получил от застрахователя, без да се налага да заплаща нищо. Това е в случай, че здравното заведение работи с тази клиника, с този застраховател. В случай обаче, че клиента избере друг лекар или друго заведение или друга лаборатория, което няма договор с този застраховател, той може да отиде, да си събере необходимите документи и тогава да заведе претенция, като до 15 работни дни му се изплаща сумата, която е платил по неговата лична банкова сметка. Тоест трябва да избере той начина, по който да се застрахова, още когато се прави застраховка. Всъщност не, значи той се застрахова и по двата начина, но когато му се наложи да ползва, избира кое е по-подходящо за него. Отваря списъка и гледа, ако си хареса лекар, който го има в този списък, отива при него и не плаща. Ако отиде при друг специалист, тогава се плаща, събира документите и после заявява претенция. Сложен ли е целият процес? Да обясним сега подробно на хората какво трябва да направят, ако вземат решение да се застраховат. Може би ако това е през службата им, където работят, става по-лесно, но ако решат да посетят застраховател, какво правят от тук нататък? Най-често хората идват при нас, разговаряме, установяваме какво търсят, какви са техните потребности. След това попълват един въпросник, който в общи линии е за здравословното им състояние. И на база на този въпросник ние получаваме оферти от компаниите. Когато получим тези оферти, правим сравнителна таблица, с която хората да могат да видят къде какво се покрива, има ли разлики, кое е по-добре за тях. И така по-лесно добиват представа към кой продукт в случая да се насочат. Когато е към работодател, принципът е същия, само че работодателят съответно избира застрахователя, но всеки служител си получава лична карта и получава достъп до застраховката. Сега при вас идват доста хора да се застраховат. Когато те имат проблеми с целият този процес, възможно ли е да ви се обадят по всяко време, да получат информация за какво най-често се обаждат? Разбира се, да. Обаждат се често, обикновено питат за определена услуга, дали е покрита или как, но така или иначе това важи при всички застраховки. Когато имат проблем, първо ги съветваме да се обърнат към нас, за да може да поговорим, да разберем какво се е случило и ако можем вече да им съдействаме за разрешаване на проблема с компанията. А лесно ли е да се прекрати застраховката? В какви случаи най-често я прекратяват вашите клиенти? Обикновено се прекратява с изтичане на договора, но ако някой от страните желае, може да я прекрати с предизвестие към другата страна. Но, както казах, най-често е при изтичане на договора. Иначе има и други варианти, като например неплащане, но вече те са доста рядко срещани. Забелязвате ли едно увеличаване на хората, които желаят да използват здравно осигуряване през последните години? Забелязвам, да, и за фирми, работодатели. По-скоро, според мен, до този момент не го е имало, защото не са били толкова добре информирани. Забелязвам също така семейства да застраховат себе си, да застраховат децата си, особено в по-големите градове, в които така по-трудно можеш да достигнеш до личния си лекар, който да ти съдейства. Много хора прибягват към този вариант. С тази застраховка може да се изключи и от хора, които не са здравно осигурени. Там са малко по-високи цените и се правят конкретни запитвания за човека, но и това е възможно. И какво ще ги посъветвате, ако са взели решението? Т.е. да потърсят, може би, все пак професионалист, застраховател? Ще ги посъветваме да дойдат при нас, за да можем да им разясним ползите и недостатъците на няколко компании, защото всеки случай е много специфичен. За едни е по-добър единия вариант, за други друга застрахователна компания. Пакетите са различни, ние имаме поглед върху много продукти на пазара, защото работим с почти всички застрахователи. Кои са най-често използваните пакети?
Най-често са тези, които споменах в началото: болнично лечение, извънболнично лечение и лекарства. Но вече могат да се добавят и услуги за бременни, могат да се добавят, както казах, дентални услуги, според човека и според бюджета. Съответно зависи. Тоест да посъветваме нашите зрители да се обърнат към застраховател, който компетентно да ги посъветва какви стъпки да извървят, за да направят своята здравна застраховка. Благодаря ви много за разговора. И аз благодаря. Всичко добро. Всичко добро.